Здравейте! Днес ще правя скокови и каскади. Да. В електричка. Имаме един приятел, който ще ми помогне. Това е Мишо. Лакави! О, е! Аз съм Мишо Скимбеко. Сега почваме с първото каране. Започвай. Няма. Такси! Ойде! Бързо, майко! Очко. Да бе. Уйла! Орле! Кокади! Аре бе. Паралинката и две спасите изненади. Изненадите ми ще започнат. Много е далеч, Калян. Кокяри, наистина! Давай, Каляне! Колкото е по-късно, толкова може са такова. Финалното! Стрикси! Давай! Уху! Майчето! Дай идвам си, ще ме